Как да отворя езикова школа? От идея до успешен бранд. Как да отворя езикова школа е въпрос, който все повече предприемачи си задават в днешно време. Отварянето на езикова академия се превръща не само в образователна инициатива, но и в устойчива бизнес възможност. Но откъде се започва? Първата добра новина. За да отворите езиков център в България, не е задължително да имате диплома по педагогика. Законодателството позволява да създадете езиков център, регистрирайки фирма, например ЕООД, и да предлагате курсове без нужда от лицензиране, стига да не издавате държавно признати сертификати. Това не означава обаче, че не може да представяте вътрешни сертификати за завършен курс. Дори напротив, те са мощен инструмент за валидиране на напредъка за добавяне на стойност към предлаганата услуга. Стратегия и идентичност. Много повече от табела на входа. Повечето начинаещи собственици тръгват от чисто оперативните въпроси. Помещения, преподаватели, учебници, но една устойчива езикова школа започва с смислена брандинг стратегия. Това включва избор на име, което остава в съзнанието и говори на целевата аудитория, създаване на слоган, който обобщава мисията, определяне на виртуален стил, цветове, лого и типография, оформяне на комуникационен глас, тона с който марката говори онлайн и офлайн. Езиковият център не трябва да е просто място за учене. Той трябва да е преживяване, вдъхновено от ясна визия. Как да отворя езикова школа, която изгражда доверие? Съдържанието, което създавате, е почти толкова важно, колкото и самото преподаване. Видеа от реални уроци, интервюта с преподаватели, снимки от учебните зали и разкази на курсисти превръщат езиковата ви академия в история, която хората искат да участват. Ако се питате отново как да отворя езикова школа, помислете не само как да предавате знания, а и как да комуникирате стойност. Всеки сертификат, всяко събитие, всяко лого, това са послания към вашата публика. Следваща стъпка – лицензии и надграждане. Докато официалното издаване на държавно признати удостоверения изисква регистрация в НАПО и спазване на регулаторни изисквания, това не бива да ви спира. Може да започнете с вътрешни сертификати, които дават чувство за постижение и мотивация. А когато вече сте изградили марка и пазарно присъствие, преминаването към лицензиран статут става естествена стъпка. Ако се питате отново как да отворя езикова школа, помислете не само как да предавате знания, а и как да комуникирате стойност. Всеки сертификат, всяко събитие, всяко лого, това са послания към вашата публика. Case Study, детска академия за успех, езикова школа с кауза. Клиентът на Enjoy Brands, детска академия за успех, започна с идеята да създаде достъпен, ангажиращ и обичащ децата езиков център. Заедно изградихме бранд, който е едновременно професионален и топъл, с приятелски тон, весели, уверени цветове и послания, които докосват родителите и децата емоционално. Работихме по име, лого и цялостно представяне, които отразяват стремежа към постижения. Невероятен слоган, професионален UX и UI дизайн на сайта. Ние сме до вас, разбирайки всички основни стъпки по темата как да отворя езикова школа, стигаме до едно ключово заключение. Успехът не зависи само от учебната програма или наетите преподаватели, а от цялостната визия и стратегия зад начинанието. Независимо дали стартираме малък езиков център, квартален офис или изграждаме модерна езикова академия с амбиции за разрастване, най-важното е да подхождаме с ясна мисия, автентична бранд идентичност и устойчив маркетинг. Езиковото обучение не е просто услуга, то е преживяване, което създава лични трансформации. А когато зад него стои силен, разпознаваем бранд, основан на доверие и стойност, тогава въпросът как да отворя езикова школа вече има своят успешен отговор. В Enjoy Brands не просто създаваме визии, ние изграждаме брандове, които вдъхновяват доверие. Ако търсите отговор на въпроса как да отворя езикова школа, с нашият опит ще получите не само стратегия, но и пълна карта към устойчив успех. Защото когато една езикова академия говори със своя глас, тя не просто привлича клиенти, тя изгражда общност. Ако се питате отново как да отворя езикова школа, помислете не само как да предавате знания, а и как да комуникирате стойност. Всеки сертификат, всяко събитие, всяко лого, това са послания към вашата публика. Готови ли сте да напишем заедно вашата история към успеха?